Здравейте, скъпи абонати, приятели и гости на канала Венера Таро. С радост ви приветствам отново и ви благодаря за подкрепата, за това, че отново се доверявате на мен, за това, че подкрепяте канала, като се абонирате, натискате камбанката и натискате бутона лайк. Искам да изкажа своята благодарност и към онези от вас, които подкрепят канала чрез еднократна финансова помощ. Това се случва от един бутон, който прилича на сърчице под видеото или вдясно на видеото, зависи на какво устройство сте. И там пише супер благодарности. Благодаря ви, скъпи приятели. Освен това, хайде да ви подскажа още един вариант, с който вие бихте могли да благодарите на висшите сили за информацията, която получавате чрез мен и начин, по който вие можете да активирате енергията, доброто, всичко добро, което получавате като послание от канала. Това е чрез бутона, който ще откриете под видеото. Бутонът се нарича Hype. Как можете да го намерите? Под видеото имате един ред с различни бутончета. Прокарвате пръст от дясно наляво, докато стигнете бутона Hype. Там имате възможност да дарите точки за канала Венера Таро. Това е абсолютно безплатно за вас, но по този начин вие изразявате подкрепата си именно към този канал и му помагате да се изстреля напред и нагоре в класациите, да добива повече популярност и да се изкачи отново в класациите за видеа тук в България. Ами това е, скъпи приятели. Темата е по-особена днес. На кого сте минали път? Кой е този човек? На една кралица мечове. Жена доста хладна, жена доста рязка, възможно е да е по-възрастна от вас, със силно влияние на въздушната стихия, т.е. човек, който не че не е емоционален, но човек, който много трезво, хладно разсъждава, прави си сметката, планира, подхожда много така студено, неемоционално към нещата и към проблемите. А тук става дума за кралица мечове, която може да бъде водолей, близнаци или везни, може да има такъв асцендент, разбира се, това може да бъде и луна. Жена, която е много интелигентна, жена, която има добри обноски, добре възпитана, но с много остър ум, много режещ ум, много, как да кажа, хъплив език. Езикът уж няма кости, но чупи. Това е жена, която държи винаги да е добре информирана. Тук по комбинацията от картите мога да кажа веднага и то доста уверено, че това е жена, която работи много с документи и с информация. Възможно е по някакъв начин тя да е свързана с съд, съдебни дела, оформяне на документи, нотариус или да работи в сферата на компютрите, компютърните технологии, обработката на информация и така нататък. Жена с много отговорности, много ангажименти, умее да се справя с много задачи едновременно. Но тя, скъпи приятели, тук вече е на предела на силите си. Опреква ви за нещо, съди ви за нещо тук по картата съд. Възмутена е, тя е много, много хладно настроена към вас в момента, обидена е и ядосана е. За какво е обидена, за какво е ядосана, защо е това отношение към вас? Хайде всъщност да видим още малко от енергията от характера. За какво е сърдита тази жена? Тук виждам две енергии. Едната е много млада енергия, на по-незрял човек, по паж жезли. Възможно е да става дума за дете или доста възрастен ваш роднина. Обидена ви е за някакви ресурси, които вие сте получили. Това е човек, който, как да кажа, има някаква алчност в тази жена, тук по четворка пентакли. Тя държи да притежава всичко, да го заключи за себе си. По девятка пентакли
Затова ви е обидена, че вие разполагате с някакви средства, с някакви ресурси, нещо, което тя смята, че принадлежи на нея. При някой от вас ще се отиграе ситуацията, че вие сте на път да получите нещо, тук по паж жезли, съвсем в началото на пътя сте на процеса, което тя смята, че вие не заслужавате, а трябва да бъде дадено на нея. Възможно е това да бъде ваша колежка и да става дума за някакви бонуси, да става дума за заплатата ви. Сега, ако говорим в личен план, разбира се, няма да говорим точно за тези неща, а по-скоро за жена, която е много ревнива, която има собственическо чувство и която ви завижда за това, което вие имате. Или за човека, с когото сте. Хайде да видим още малко от нейната енергия. Какво имаме тук? Справедливост. Скъпи приятели, тази жена със сигурност е свързана по някакъв начин с държавни институции, с съд. В момента тя е в процес на вземане на решения. Опитва се да разреши някакъв въпрос и то даже бих могла да кажа документално се опитва. Възможно е някакви дела да води, да иска нещо да бъде прехвърлено на нея. Ако говорим за лични отношения, тук тя търси справедливост. Иска си нейното, което смята, че по право й принадлежи. За какво взема решение тя? Картата смърт. Знаете ли, тази жена тук хайде да ги покажем така. По картата смърт и крал жезли желая една огромна трансформация, една огромна промяна. Вие да приключите по нейната справедливост, по нейното виждане за справедливи отношения, вие да приключите тук по картата смърт отношения с някакъв крал жезли. Ако говорим за работа, пак паралелно вървят нещата тук в този разклад, ако говорим за работа, тя иска на нея да й се по документи всичко черно на бяло да й бъде признато, някаква голяма промяна да има за нея, за вас нещо да приключи, за да може за нея да започне нещо ново и това да бъде свързано с по-висшестоящ човек, крал жезли. Възможно е това да бъде мъж, който е огнена стихия, овен лъв стрелец, но кралете често показват и началници. Така, продължаваме от тук нататък в сферата на личните отношения. Какво има тя с този крал жезли? Но хайде да вземем другата колода. Какво е сега между нея с този крал жезли? Не, първо какво е било? Може би. Какво е било между нея и крал жезли? Но нека да съберем картите. Какво е било? По шестица жезли, пак казвам, говорим вече за личните отношения, защото за работа го изяснихме. Между нея и този крал жезли е имало някаква много, как да кажа, мимолетна връзка, изразена дори бих казала с доста близки интимни отношения или желание за такива, но това е било в миналото. По девятка чаши, да, удовлетворила е желанието си или някой от тях двамата просто така си е погалила егото, изпълнил си е някаква мечта, но това може би е тя, изпълнила е своята мечта и по осмица чаши обаче всеки поема по своя път. Има някакво оттегляне. Там връзката не е вървяла, защото е имало дефицит на нещо, дефицит на емоции, на чувства. Нещата не са отговаряли на това, което са очаквали партньорите. Тоест, много мимолетна връзка, краткотрайни отношения, страст някаква, която бързо прегаря, с цел някой да си изпълни мечтата, някой да си докаже нещо на себе си, някой да си достави някакво удоволствие и по осмица чаши, довиждане и който откъдето е. Така, хайде да видим какво е сега между тях.
От нейна страна имаме много силно желание. Тази жена просто не може да обуздае амбицията си. Това е много амбициозен човек. Търси информация, между другото. Вижте колко е любопитна това момче с ето тази лупа. Амбицирала се. Гори в момента в пламъка на тази страст. Много иска. От страна на мъжа той обаче е сериозно обвързан. Това е семейен мъж. Семейен мъж в сериозна връзка, сериозни отношения, човек, който държи на семейството си. Между тях какво е? Тройка чаши. Някаква тройна конфигурация. Т.е. този мъж си има партньорка, а тази жена се явява третото лице. Несериозни отношения, да, възможно е така да се виждат от време на време при общи познати, при излизания, но за момента няма контакт реално между тях, освен за здраве и здрасти, някакви много, много лековати, несериозни отношения. И сега да видим какви са тенденциите за отношенията между тях, за развитието на отношенията между тях. Знаете ли, кармата ще си каже думата. Тенденциите са този господин да остане с кралица пентакли, защото сигнификатора на дамата видяхме, че е кралица мечове. Тук имаме пентакли, сериозната партньорка, съпругата, жената, домакиня. После картата глупака. Нулева вероятност да се развият отношенията между тях по-нататък. Каквото било до тук, оттам нататък, тенденцията е към нула, при което вече имаме завъртане на колелото на съдбата и който в каквато посока е работил, такова и ще си получи. Съдбата ще си каже думата. Искам да поясним. Колелото на съдбата, императора. Ами да, той ще си остане всъщност императора. Ще се завърти колелото, възможно е нещо да се повтори някаква ситуация за тази кралица мечове, която така и преди това тя е изпадала в такава ситуация, но господина си остава императора. Интересни карти се паднаха тук. Да, той по картата императора и дявола наистина ще продължи да я привлича. Трудно ще се откаже тя от целта си. Хайде ще изтеглим още няколко карти. Много силно влияние тук на зодия Овен и зодия Козирог виждам. Много силно влияние на огнените стихии. По крал жезли мога да кажа запазване на отношенията, в които е този император тук. Защото крал жезли е честен, той е справедлив. Това е човек, който държи на семейството си. Разбира се, той обича да му обръщат внимание. Възможно е така да пуска по мъничко кукички и въдички, така да я привлича по дявола, но всъщност крал жезли е верен крал. Стига да му задържиш интереса. Какво означава тук? Да, възможно е просто така за себе си, за самочувствие, да остави възможност за някакъв флирт или да се наслаждава на комплименти, които тя му прави, но не виждам тук нищо сериозно. Да, и с времето нещата просто ще си дойдат на мястото по картата умереност. По картата умереност вижте как е изобразена тук. Две птички, едната гледа към другата, да стигне до нея и едната излита. Този император ще излети. Този император няма да се даде така. Да, ще му коства някакво напрежение, но по картата умереност всичко ще си дойде на мястото, ще отнеме известно време, но нещата ще се успокоят. На дъното какво имаме? Четворка пентакли. Човека си държи на стабилността. Човека си държи на всичко, което има натрупано солидно зад гърба си. Той държи и на статуса си,
и на партньорката си. Непоклатим човек. Непоклатим човек. Който въпреки всичко, да, имал е някаква борба между разум и чувства по отношение на кралица мечове. Нали? Това няма как да го подминем. Приятно му е било като крал чаши да получава комплименти, но в крайна сметка по картата справедливост тук вече нямаме емоции, тук човек си гледа, как да кажа, разума, взема си решенията, като мисли в перспектива и като мисли кое е справедливо и кое е честно и кое не. Така. Това беше, скъпи приятели, разклада за днес. Надявам се да ви е харесал. Да изтеглям една карта послание към вас. Искате ли? Предполагам, че искате. Да, справедливост. Пак тази справедливост излезе тук. И по картата смъртта, да, приключват нещата. Край. Пълна промяна. Пълна промяна, за да може той да си работи в негова посока за неговите си неща, без да се разпилява на други места. По справедливост се приключват нещата между тях по картата смъртта. И така, едно послание от картите за вас. Магиосника пак излезе. Преди малко я видяхме. Вярвайте в себе си. Вярвайте в силата си да се справите с проблемите. Вие сте човек, който много добре борави с словото, можете да бъдете много убедителни. Каквото си поставите за цел, можете да го постигате. Умеете да се изявявате дори пред повече хора, умеете да ги убеждавате, умеете да привличате другите на своя страна. Така че по картата Магиосника знаете, че вие имате потенциал да се справите с всяко едно предизвикателство. Благодаря ви, скъпи приятели, за това, че останахте с мен на канала Венера Таро до края на този онлайн таро разклад. Напомням ви да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите ми видеа. Благодаря ви за подкрепата. Ако видеото ви е харесало, поставете лайк, бъдете здрави, бъдете щастливи и поддържайте прекрасни отношения с любимите си хора. До нови срещи! Чао!